Вало Жеглов, управител на фирма Експотим, организатор на гурме салона, и госпожа Мери Хилал, която е менеджер за България на Selected Brands, носителите на прекрасните коняци Реми Мартен. Заповядайте. Добър вечер на всички. Искам да благодаря за това, че сте наши гости тази вечер. Искам да благодаря най-вече на нашите партньори за това събитие, така бързо да ни подкрепят, за да продължим тази хубава традиция за изискани храни и напитки, които да представяме на обществото в България. В името на Selected Brands, госпожа Мери Хилал. Добър вечер на всички. Много се радваме, че уважихте нашият официален дел по случай откриването на това прекрасно събитие, изложение, в което хората, които ценят хубавото, приятното, вкусното и това, което доставя наслада, ще могат да опитат не само приятни и екзотични храни, но и нашите изключително висококачествени напитки, които смятам, че в мига, в който се запознаете с тях, ако не са ви познати, ще ви станат любими. И освен това, един чудесен начин да започнем празниците от студентския днес с всички, които ни предстоят в следващите дни. Желая ви много здраве и следващата година да сме още повече и да работим много успешно заедно. Хубави празници и на здраве! Дошли на поредното издание на Гурме Салон. Този път е под званието Реми Мартен Гурме Салон, което наистина се отличава с доста интересни продукти. Тук могат да се видят уникални бутикови, бих казал, нали, освен гурме, продукти като синрак, като пресни гъби шиитаке, които така вече, нали, до сега бяха рядкост, основно бяха сушени. Сега наистина има пресни гъби шиитаке, които са уникално полезни. Продуктите на Vivenda, нали, които са американско говеждо, Кобе, истинско Кобе японско, което е с висока степен на мрамурираност, което наистина рядко може да се види в оценители в България. Много различни видове от най-добрите български вина, от доста интересни изби, нали, над 7-8 изби участват на самото събитие, с които показват най-бутиковите си вина. Ръчно направени шоколади, интересни десерти. Над около нас 300-400 продукта, гурме продукта могат да се видят на самото изложение. Над 25 фирми участват, така че поредно издание на Гурме Салона е нещо уникално. Се радваме така на добра популярност сред ценителите на добрата кухня. Интересното е, нали, също така има и от най-добрите бири в България. Реми Мартен показват едни уникални продукти, нали, не само на коняка Реми Мартен, нали, ирландско уиски, шотландски уиски, нали, един от най-добрите джинове, които са представени в България. Така че наистина има какво да се види от ценителите на добрите питиета и на добрата кухня. Гранд Хотел София са нашите любезни домакини, които предоставиха залите си за това интересно събитие. На нашия щанд имаме един изключителен професионалист, господин Галин Ганчев, който може и ще ни разкаже малко за продуктите и на всеки един, който се интересува повече от тези изключителни напитки, може да научи много интересни неща за тях. Здравейте! Това, което искам да ви представя, е Реми Мартен, най-популярната марка от нейната родина, коняк. Реми Мартен е с много богата история коняк. Между четирите най-големи марки, които реално са на световния пазар, единствената марка, чийто собственик е израснал в коняк, е французи. Това, което имаме на нашия пазар, реално са BSOP 1738 и XO. Това, което се характеризират, е с
изключителни богати аромати, нюанси, коняки произвеждани по класическа технология. Специфичното за Реми Мартан е, че използват грозди само от най-добрите крута на областта коняк. Това е Гран Шампейн и Пети Шампейн, което прави така наречения файн шампейн.